Здравейте! Какво е монохромната визия и с какво тя може да ни послужи като по-добър вариант, за да изразим себе си? Аз съм Емилия Георгиева и съм стилист за визия и имидж. Монохромната визия по самото си име говори за себе си. Това е да сме облечени отдолу догоре с един и същи цвят или в различните негови нюанси. На първо място, ползата от него е в това, че всъщност ние придобиваме един много галещ погледа образ, защото първото нещо, което виждат хората в нас, когато ни срещнат, това е цвета. После те забелязват формата, кройките на дрехите и въобще стила, който имаме. За да бъдем в монохромна визия, това означава, че сме наистина избрали горна и долна част на облеклото в един и същи цвят или в тоналностите, които той може да има. В случая аз съм се облякла точно по този начин, включително и моите очила са в бежевата гама. Горната част на дрехата, моето полуполо, както полата, чорапогашника са в една и съща тоналност. И съм избрала едно бижу, защото за мен бижуто е нещото, което открива мен като индивидуалност. И аз при всеки удобен случай се възползвам от това да сложа своето бижу и то да подчертае мен самата. И друго, което мога да добавя е, че подбираме обувките задължително в същия цвят, в тоналността на цвета. И какви могат да бъдат те? Единия вариант, това са така модерните, които ще бъдат и винаги те си остават класика, балеринки. Все още сме в така по-хладните дни, предстои, нали, първа пролет посрещнахме, но всъщност е доста по-хладно. Затова, ако трябва да избера един топъл вариант на моите обувки, аз бих избрала ето тези високи бутуши. И за да бъдат така линиите в тялото също галещи, както и цветовете, то е хубаво да не се насича фигурата, бутуша да бъде скрит под дължината на полата. Но всъщност, ако вие се възприемате и по другия начин, т.е. в боти, можете да си ги обувате и тях. И като завършващ вид на моята визия монохромна, добавям ето това палто в тоналността по-скоро на бутушите. Завършвам тази своя индивидуална визия. Много обичам монохрома, както обичам и стила Old Money. И чантата, която имам, също е в тази тоналност. Скъпи дами, когато една жена облича себе си, тя показва своето отношение към самата нея и към хората, с които тя ще се срещне, с които общува, а също така дава и на децата си знанието как можем да направим света по-приятен, по-красив, без да имаме претенциите, нали, да променяме кардинално, но всеки един, ако го направи, то ще бъде чудесно. Повече така за стила можете да намерите в моята книга "Елегантност за успех", така също и в календара на облеклото за 4 сезона, за всеки един ден от годината. Те са на намалена пролетна цена, естествено по случай първа пролет. За вас, дами, аз съм Емилия Георгиева, стилист за визия и имидж.